Добър вечер от автозанимавка. Сега ще ви покажем BMW-то, което го правихме преди 3-4 месеца, тъй като забравихме да обясним какво точно сме го правили. Ето го BMW-то, да го покажем, тройката. Така. На таблото светиха датчици за ABS, ръчната и стабилизираща програма. Фактически какво се получава? Ета джаджа. Ей тук. Той ви е ABS модул, който управлява и динамик стабилизиращата система. Сега ще ви го покажа нагледно за какво става дума. И това ви представлява общо взето. Тук отдолу си има един сериен номер. Това нещо може да се рециклира, т.е. маха са пластмасата и се рециклира. Ако случайно не може да го намерите, се взима друг и се обучава на колата. И спират да светят възможните лампички. Нали, да кажем, че майстор отива ти и ви казва, десен датчик примерно за смяна, ляв или примерно за смяна, не. Общо взето това ви. Самия модул. Нали, пак показвам самия модул. Сега да ви покажа друго какво сме сменяли тук. Сменяли сме датчици на ABS. Ето ви. Това ви са задните. Красота. Много хубави. Това ви са предните. Тъй като казах, че майстора е казал, че е преден ляв датчик, сега ще ви покажа. Тия са оригиналните на BMW. То си го пише даже. Сега този не е. Сега ще ви покажа кои са оригиналните на BMW. Тук на тях се пише BMW. Тук също се пише BMW. Тук също се пише BMW. Обаче тук на този преден ляв не пише BMW. Показвам. Да не каже някой, че сме нещо разминили тук или направили. Грешка на таблото за накладки. Да покажа. Майстора уникален е, тека го гледа. Гледай, тук е рязал жички, мички. Да, това ви датчика за накладките фактически. Тъй като ви свети грешката и не ви показва, че са износили накладките, какво правят? Режат тук, снаждат, т.е. така ги снаждат. И грешката изчезва. Правят и байпас и готово. И майстор сменили го, да И те така. Затова като си оставяте колата, преглеждайте ги тези неща. Пак показвам, значи това е уж сменения датчик, който даже не е оригинален на BMW. Може да сменят и четирте. Обикновено се сменя комплект всичко, ама явно не е пожелал да го направите. Затова сменяте този модул. Това ви е проблема. В стабилизиращата програма и затова ви светят лампичките там. Ръчната, ABS и стабилизиращата, пак казвам, кои лампички. И общо взето го сменяте това. Тук се намира да покажа. Етап е растия цялата. Тук всичко се разкача. Маха се абсолютно всичко. Тук долу ви стои. То сега няма да се види. Ама там долу ви стои под казанчето за течността. И общо взето после трябва обезвъздушаване на системата. ABS между другото се обезвъздушава доста трудничко. Някой си мисли, че налива и готово. И общо взето обезвъздушавате, сглобявате, всичко трябва да ви е така наредено. Да няма, тук забравих на оболчи, там забравих една кутийка, там забравих нещо друго. Тъй, че пак показвам. Това е модула, това са видачиците. Сменяте комплект всичко и сега да видим свети ли вече нещо вътре. И няма нищо. Вече нищо не свети. Общо взето, това е автозанимавка. Пак ви показвам, колата е BMW третата серия, която правих. Вече собственика си кара без проблем и няма проблем. Така че лека и спокойна вечер ви пожелаваме.